Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с емисията новини на телевизия Видин на 27 юни. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалия ден. Малко над 13% е равнището на безработицата във Видинска област през май, отчитат от Бюрото по труда. За същия период над 50 предприятия е проверила инспекцията по труда. Извънредно заседание на Общинския съвет във Видин за решаване съдбата на Видинската болница поиска групата Общински съветници от БСП. Отборът на Регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението във Видин стана победител във футболен турнир, посветен на 140 години от създаването на МВР. Малко над 13% е равнището на безработицата във Видинска област през май. Експертите отчитат, че в сравнение с предходния месец е налице лек спад. През периода за едно свободно работно място са се конкурирали 4 регистрирани безработни, показва анализът на дирекция Бюро по труда. През май общия брой на регистрираните безработни лица в Видинска област е 4960. В сравнение с предходния месец те са 140 по-малко. В региона отчетеното ниво на безработица е 13%. Като за ДБТ Видин 8,34%, за дирекция Бюро по труда Кула 21,86% и дирекция Бюро по труда Българчик 30,94%. В сравнение с предходния месец и в показателя равнище на безработица се отчита спад 0,37 пункта. На територията на дирекция Бюро по труда Видин най-високо продължава да бъде нивото на безработица в община Брегово – близо 26%, следвано от община Ново село с 13%. Най-ниско е равнището на безработица в община Видин – малко над 7%. Общия брой на регистрираните безработни в нашето Бюро по труда Видин са 2396 лица, като за община Видин – 1190 лица, за община Брегово 397 и за община Ново село 109 лица. Спрямо предходния месец се наблюдава намаление с 87 лица или 3,50%. В Видинската дирекция са регистрирани 230 младежи до 29 годишна възраст. В сравнение с предходния месец броят им е намалял с около 40 лица. Продължително безработните лица в дирекция Бюро по труда Видин с над една година поддържана регистрация са 1058 лица или 44,16% от всички безработни. В сравнение с предходният месец броят им е намалял с 35 лица или с 3,20%. 140 пък са безработните лица с намалена работоспособност и при тях се отчита лек спад. Постъпилите на работа са 164 безработни лица. Съотношението между предлагането на работна сила в района дирекция Бюро по труда Видин през май 2019 е 4:1. За едно свободно работно място през месеца се конкурират 4 регистрирани безработни лица. За сравнение, съотношението през предходния месец е било 3:1. Свикване на извънредна сесия на Общинския съвет във Видин следващата седмица, за това настоява групата Общински съветници от БСП. Причината е решението на здравния министър Кирил Ананиев за преструктуриране на отделения в областните болници във Видин, Враца и Монтана. Според БСП това означава закриване на отделения, което още повече ще засили демографската криза в нашия регион. Извънредният брифинг на БСП бе свикан във връзка с изказване на здравния министър Кирил Ананиев след среща с директорите на областните болници във Видин, Враца и Монтана. В отговор на въпрос дали ще се закриват клиники и отделения, министър Ананиев казва, че предстоят промени в структурите, за да се постигне комплексно обслужване на населението. Ще има отделения, които ще бъдат печеливши и ще бъдат разхвърляни и със съответните области. Видин, Враца, Монтана. Всяка една от тези областни болници ще има отделения, които ще бъдат непечеливши, които следва да бъдат закрити. Това разбираме ние от съобщението на министъра, което е пуснато на сайта на Министерството на здравеопазването.
Най-тежко е състоянието в болниците във Видин и Враца, казва още здравния министър. Как обаче се стигна до това тежко положение, при положение, че допреди една година болницата във Видин вървеше в добра посока и дори се подготвяше? Разкриването на инфекциозно отделение коментира Димитър Велков. Разкриха се и две отделения по кардиология и по физиотерапия и рехабилитация. И сега вече говорим за закриване на отделения, понеже нямало сметка от тези отделения и понеже демографията в Видинска област била такава. Как за една година демографията се промени и как за една година вече не може болницата да поддържа всички отделения и ще трябва гражданите от област Видин да пътуват до Враца или до Монтана, тези, които могат. Тези, които не могат, как ще пътуват? Какво се предвижда за тях? Или трябва на някои от сесиите на Общински съвет отново да прогласуваме пари за гробищния парк, разширяване на гробищен парк? Това е поредна стъпка за заличаване на Видинска област, която започна с затварянето на фабрики и администрации, а сега се стигна и до здравоопазването. Ние ще настояваме болницата да продължи да съществува в този си вид, който е в момента. Да не се закриват отделения. Напротив, да се намерят други механизми, защото ние виждаме, че има начини това да се случи, за да се запази Видинската болница и тя да продължи да дава услугите, които трябва да дава на видинското население. Разбира се, има проблеми. Никой не казва, че няма проблеми в Видинската болница, но трябва да се върви към разрешаването на тези проблеми. Разрешаването не е като се закриват отделения. Имаме няколко примера вече в област Видин. И Кулската болница, и Белоградчишката, които минаха по този път. Не може цялата област да остане с една болница. В тази връзка Общинската организация на БСП Видин ще предложи на всички групи общински съветници в местния парламент да се свика извънредна сесия, на която да се обсъди съдбата на Видинската болница. С една единствена точка. Изработване на позиция за недопускане на закриване на отделения в МБАЛ Света Петка, град Видин. Както и да се запазят дейностите в пълния си обем. Предлагаме на всички, защото това не е въпрос, касаещ Българска социалистическа партия или ГЕРБ. Това е въпрос, касаещ всички граждани на територията на област Видин. И ние всички трябва надпартийно да вземем решение за запазване на Видинската болница. Защото, пак казвам, това е поредният удар към приключването на Видинската област. По същата тема в събота ще бъде свикан и извънреден областен съвет на партията. Областният съвет ще изготви декларация, която ще бъде изпратена до всички институции. Отделно всички общини на територията на област Видин, където имаме общински съветници, група общински съветници, ще ги помолим този въпрос за извънредната сесия да бъде направен и там, където могат. Защото, пак казвам, всички общини на територията на област Видин имат нужда от Видинската болница. Протест може да организираме, но не като БСП, допълни още Димитър Велков. Не искаме като Българска социалистическа партия да ги организираме тези протести. Нека гражданите, да, ние това го правихме преди една година, тогава не ни чух. Нека сега гражданите да разберат за какво и да реч. Ние, разбира се, ще ги подкрепим. Близо 50 са проверените предприятия от Инспекцията по труда във Видин през месец май. В резултат на проверките са констатирани над 285 нарушения, по-голямата част от които са свързани с трудовите правоотношения. През месец май проверените предприятия от дирекция Инспекция по труда Видин са 48 с малко над 3200 заети в тях. Две от предприятията са инспектирани по повод на постъпили сигнали на граждани за нарушени трудови права. Установените нередности при проверките са близо 290. От тях 120 са свързани с осигуряването на здравословни и безопасни условия на труд, а близо 170 касаят възникването и изпълнението на трудовите правоотношения.
В резултат на инспекционната дейност са дадени 276 задължителни за изпълнение предписания, като всяко установено и отстранено след намесата на инспекцията по труда нарушение води до подобряване на условията на труд и до превенция по отношение на трудовия травматизъм. Също така през май са установени и 3 случая за работа на лица без сключен писмен трудов договор. Съставени са 21 акта на работодатели. В едно от проверените предприятия са установени неизплатени работни заплати в размер на 30 000 лева. През изминалата година за 2 предприятия, действащи на територията на Видинска област, са събрани доказателства, че има забавени възнаграждения за повече от 2 месеца на поне 1/3 от работещите. В тази връзка вече са заведени съдебни дела. Регионалната библиотека Михалаки Георгиев във Видин получи дарение от книги от посланника на Казахстан, негово превъзходителство Темиртай Избастин. Дипломатът е автор на една от тях, в която е представена информация за културно-историческите и природните забележителности на родната му страна. След работна среща с градоначалника на Видин Огнян Ценков, посланникът на Казахстан Темиртай Избастин посети и Видинската библиотека. Добре дошли в регионална библиотека Михалаки Георгиев. И това са нашите колеги, екипа на библиотеката, не целия. Само един мъж. А, не, имаме, ето още един там с фотоапарата и той ни е кадър. И още един, който оттатък на гишето. Добре. Имах сега встреча с кмет. Говорих по различните теми с неговата сътрудничество, за двустранното сътрудничество. И оттам сидите култура, и бизнес, икономика, и много неща. И реших от посолство някакъв едно скромно дарение до вашата библиотека. Дарението включва книга на казахския поет и философ Абай Кунанбаев, който е основоположник на казахската класическа литература и съвременния казахски език. Книгата Седмите чудеса на Казахстан. Това е вся наша тук история. И може да станат интересен за вашите читатели и за вас. Да. Може би също интересен за ваши читатели казахските ханове. Да. Вие знаете, ханите не всички народи ще имат като хан. Те, може би при нас, да. И при вас и хана беше. Да. И някои ще някои народи се, които ще имаха като руководители или предварители. Това е същата от казахски английски език. Накрая това е за цяла Казахстан. Да. Тук са общите снимки. Е сложно да се кометира от сега, но мисля, че намирате место. Да. Голям интерес предизвика казахско-български разговорник, издаден от дипломатическата мисия на Казахстан в България. Оказа се, че има доста сходни думи в двата езика. Акъл. Акъл, да. Да, при нас също акъл. Да, и адет. Адет, айран. Да. Айден, аскер, байрак. Байрак. Байрак, да. А балдъза също ли? Балдъза си е същото, да. Баджанак. Да, баджанак си го има. И другите думата. Да. Боя, демек, душман, юкан, каймак, да, калпак, камшик, керван, да, килин, да. Синджир и да, суджук. Шубе, и шубе го има. Да. Хабер, хастар, шеше, шубе. Да. Файда, не файда. Да, също. Файда имаме си го, да. Да, не файда. Може да посетите Казахстан, да използвате тази разговорник. Да. При нас, колкото и богато да е комплектован фонд, да имаме много малко книги, които са за Казахстан, за държавата, за хората, които живеят там, за бита, културата, нравите. И това ще е особено ценно попълнение в нашия фонд. Тъй като ние живеем в един свят, който все повече утеснява в информационно отношение, вярвам, че трябва да се познаваме по-добре и тези книги ще послужат на нашите читатели да опознаят вашите сънародници. Да, това е една малката чест, но... Да, това е акта за дарение, който изготвихме на ваше име, в знак на благодарност за книгите. Регионалната ни библиотека върна жеста и подари на официалния гост биобиблиографията Митрополит Антим Видински, първи български екзарх, издание на самата.
самата библиотека. И неговия пример остава все така светъл в нашата история. Опитваме се да следваме посланията, които ни е оставил. Заповядайте. Другия подарък е символичен. Това е една българска шевица, която е ушита от едно видинско дете. То посещава нашето арт-ателие българска шевица, което организираме в библиотеката вече втора година. И се надявам тази българска шевица да е евентуално стъпка първа по някоя непозната пътека към България, която да ви доведе до още причини да харесвате нашата страна. Заповядайте. Благодаря много как? Се за вниманието, за хубав и подарък. И ние благодарим. Информационна борса за набиране на войници и матроси, демонстрация на военна техника, въоръжение и оборудване на сухопътните войски – това са само част от дейностите, включени в националната кампания «Бъди войник», която ще се проведе утре във Видин. Тя стартира от 16 часа в край Дунавския парк. Повече по темата разказва заместник началникът на отбраната, генерал-лейтенант Димитрий Илиев. Мащабната кампания на Министерството на отбраната «Бъди войник» обхваща общо 29 града в страната, като идеята е да се популяризира професията войник и да се привлекат повече кандидати за военна служба. Видин е 17-я подред, в който утре кампанията ще се проведе. Ще започне от 16 часа в край Дунавския парк, където ще бъде разположена информационна борса за набиране на войници и матроси. В информационната борса със свои щандове ще участват сухопътни войски, военно-въздушните сили, военноморските сили, силите за специални операции, служба военна полиция, националната гвардейска част и Централното военно окръжие. По време на информационната борса всеки желаещ може да получи информация за същността на съответната служба, за обявените свободни места, изискванията към кандидатите, текущи или предстоящи конкурси за набиране на военнослужещи. В същото време в Крайдунавския парк гражданите могат да посетят статичния показ на военна техника, въоръжение и оборудване и екипировка на сухопътните войски. Ръководител на цялото събитие ще бъде заместник командира на сухопътните войски, бригаден генерал Цолов. Приветстваме участието на патриотичен клуб Бдинци в нашето събитие, които ще покажат старинно оръжие. В района ще бъде подредена и изложба от картини за така известния и гордост за цяла България трети Бдински пехотен полк. По време на националната кампания във Видин ще бъде изнесен и концерт. От 18:30 часа пред паметника на свободата ще започне концерта на представителния ансамбъл на въоръжените сили и представителния духов оркестър на сухопътните войски. В концерта ще се включат и местни изпълнители, мажоретен състав, ансамбъл за народни песни и танци Дунав, клуб по спортни танци Елит и мисля, че има и други изпълнители. Генерал лейтенант Илиев изказа своите благодарности към ръководството на областната и общинска администрация за пълното съдействие, което са получили при организирането на кампанията «Бъди войник» в Видин. Искам да подчертая, че за нас провеждането на кампанията «Бъди войник» в градове като Видин е изключително важно. Както ви е известно, тук няма военно формирование на българската армия от доста време. И аз съм сигурен, че хората искат отблизо да видят и да имат контакт с българската армия. И тези събития са един, мисля, че добър повод да се осъществи това. Оказва се, че за миналата година е преодоляна негативната тенденция на по-голям брой напуснали, отколкото постъпили в българската армия. Миналата година приехме над 800 войника, напуснаха по-малко, така че може да се каже, че успяхме да пречупим така този тренд негативен, който всяка година имаше сериозен отлив от българската армия. За тази година сме си поставили цел пак към 800 войника да наберем. Към момента вече сме набрали около 300. Са заявили желание, са готови да минали изпити, подписали са договори. И ние сме оптимисти, че можем да се справим с тази задача, която сме си поставили. Отчитаме по-висок интерес.
Правителството също полага необходимите грижи и социалния статус на военнослужащите да се повиши. Наред с кампанията, правителството декларира и ръководството на Министерството на отбраната, декларираха, че тази година направихме повишение около 10% на заплащането. До година е изразено категорично намерение, че ще на базата на националния план за финансиране на отбраната, който имаме до 2024 година, ще можем да си позволим да направим още около 10% повишение на доходите. Оптимист съм както по отношение на кампанията, така и относно процеса по набиране на кадрови войници, подчерта заместник началникът на отбраната. Кметът на община Видин, Огнян Ценков, връчи грамоти на състезателите от спортен клуб Борба Самбо Джудо, които се завърнаха с общо 16 медала от международните първенства в Панагюрище и румънския град Сибио. Награден за успехите на своите възпитаници бе и треньорът Пламен Петров. Вижте! От състезанието в Панагюрище, видинските самбисти са се завърнали с 5 медала, а от турнира в Сибио с 11. В румънския град са премерили сили над 60 състезатели от 10 държави. Видинският градоначалник поздрави младите спортисти с думите. В ваше лице, сигурен съм, не че мисля, в ваше лице виждаме бъдещото поколение, което се развива добре, спортува, изгражда се добре физически, а в последствие ще започнете да се реализирате. Едновременно с това съм сигурен, че сте и отличници, освоявате и учебните предмети в училище. От наша страна, аз като кмет на община Видин, заедно с моите колеги, правим всичко възможно, за да ви осигурим подходящите условия. И спорта наистина е един от приоритетите, който е при нас и за бъдеще ще продължаваме да подкрепяме спортните клубове в град Видин и в община Видин. Огнян Ценков връчи грамота на клуба като признание за успехите на неговите състезатели. Община Видин връчва грамота на спортен клуб Борба Самбо Джудо за постигнати високи резултати на международния турнир по джудо в град Панагюрище. Ние знаехме само за град Панагюрище, но моите поздравления и за град Сибил. Господин Петров, благодаря ви. Заповядайте. От своя страна, треньорът на клуба Пламен Петров благодари на общинското ръководство в лицето на кмета за вниманието, уважението и помощта. От името на спортния клуб, на управителния съвет на спортния клуб съм уведомен да прочета този поздравителен адрес, уважаеми господин кмете. Управителният съвет на спортния клуб Борба Самбо Джудо изказва своята благодарност на община Видин, на общински съвет град Видин и лично на господин Ценков за оказаната морална финансова помощ на клуба през изминалата спортно състезателна календарна година. Обещаваме, че и за бъдеще ще се вее българския флаг и ще се свири химна на България за състезатели от град Видин. С пожелание за бъдещо ползотворно сътрудничество. Благодаря ви всичко, господин Кмете. Благодаря, господин Петров. Благодаря на всички вас. Младите състезатели разказаха на видинския градоначалник за впечатленията си от състезанията и за представянето си на тях, както и за това как протича тренировъчния процес. В края на срещата всички си направиха обща снимка за спомен, след което Огнян Ценков пожела много бъдещи успехи на клуба. Отборът на регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението стана победител във футболния турнир, организиран от областната дирекция на МВР във Видин. Спортната надпревара бе по случай 140-та годишнина на ведомството. В турнира участваха 4 отбора на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението, областна дирекция на МВР Видин, районно управление град Видин и сборен отбор на огнеборци, полицаи и граничари от структурите от Белгарчик. Спортната инициатива бе организирана от огнеборците от спортен клуб Вида Плам. Турнира е организиран по случай 5 юли, професионален празник на служителите от Министерство на вътрешните работи и днешния ден тези отбори ще приключат турнира и ще бъдат класирани съответно от четвърто до първо място. С подкрепата на спортен клуб Вида Плам,
който е към регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението, са осигурени награди, купи и медали на първите три отбора, които ще вземат първите три места. Браво, краси! В финалната среща видинските пожарникари се наложиха с 2 на 0 над сборния отбор от Белоградчик и така станаха най-големите победители в турнира. Трети и четвърти са съответно отборите на районно управление град Видин и областна дирекция на МВР Видин. На честването на професионалния празник на 8 юли с грамоти ще бъдат наградени всички участници в футболния турнир. А сега нека си припомним по-важните акценти от емисията. Малко над 13% е равнището на безработицата във Видинска област през май, отчитат от Бюрото по труда. За същия период над 50 предприятия е проверила Инспекцията по труда. Извънредно заседание на Общинския съвет във Видин за решаване съдбата на Видинската болница поиска групата Общински съветници от БСП. Отборът на Регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението във Видин стана победител във футболен турнир, посветен на 140 години от създаването на МВР. Това бяха новините на 27 юни с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин и предаването Пресечна точка, в което гост ще бъде Евтим Стефанов. От дежурния ни екип приятна и спокойна вечер! През следващото денонощие времето ще се задържи без съществена промяна. Ще бъде слънчево и топло, като на места е възможно временно увеличение на облачността без валежи. Ще бъде почти тихо, като е възможна появата на съвсем слаб северозападен вятър. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. Минималните температури ще бъдат между 17 и 19 градуса, а максималните ще достигнат 28-31 градуса.